Деца, нали видяхте връх Здравченица, къде ще ходим? Е, там горе. Зад него ще ходим. Май не трябваше да го казваме това така. Отдалече. Ние сме влизали, има кал. Добре, а къде излиза? И тавана е паднал, къде тук беше кариера и се гърмели. Тавана и сталакмити и кой мал, всичко е на... А колко дълго? Знаеш ли нещо за това пещера? Окалтава, ние влезаме теро тук, окал и вече се отказаме. А герой Комилчев, къде ви е водил на другата пещера, къде излиза там? Да, герой Комилчев и Илиев имаше един директор на гимназията, с него сме влизали. Ти нали викаш, че там имало някъде къде излиза вход? Та отива нагоре. А коя излиза там, има вход на другия? Горе кариерата, къде е мрамор, тук няма пещера. Горе кариерата, къде е над мрамородобивното предприятие, в десно има един дол, там добиваха мрамор. И там откриха каверна, дупка, пещера. Значи, за но там... се пълзи на колена, там не може да се пълзи. Значи, не знам... Ние сме родени да летиме, давай! Да, добре. Да. От ком до Емине, Балканът се прости... Значи, тук в мрамор мисля, че са работили над 750 човека. Това са много хора, представете си колко домакинства. Половината град е работил тук. В момента мисля, че има около 50 човека заедно с администрацията и вече само Варовик се обработва. Да. Нали? И Варовик го карат от гърци, понеже ние нямаме. Ние не добиваме. А това е... Хубави кадри. Дай ми камерата на мен. Здраво! Малко на излет. Къде има гробище? След това беше... Кое? Гърци и мишини. Е тук, от това долу. Я би мама да се пи. Къде е на Степчо Овчарник? Така ли? Стьопата къде отива надолу. Ай. Добре. Започва дивна красота. Колко годишно топ? Да, не знам. На 100. Айде, я съм Барнет, Барнет се към мен. Тогава, за 1300 години всеки предприятие в Бърковица правеше пътни обект. Дай малко да снимам дървото 1300 години. Бърковица е древна, млада и красива. Женска река. А откъде идва? Отгоре идва. А тая другата, от другата страна на пътя, как се казва? Голема река. А после това Бърковска река. Това отива за Бърковска река. От Беговица надолу става Бърковска река. Женска река от Беговица надолу става Бърковска река, така ли? Женска река е тук, пред моста се събира с голема река. Ага. А на моста от Беговица идва Шабовица и тая река и се събира и вече надолу до Йочев и Деканова е Бърковска река. Добре, това е сме... Талант и страчността на стар Берковски майстор пъту... Не, те тук, те тук сме. В гората. Сега ще излеме тук на поляната. Обаче ми се не ще напанем на тунета. А тук на горе тя е на поляната. През времето за глас вековни буки пре... Като как ви? Да. И
сякаш има космос вътре в нас. Берковица, Берковица, скъп мой си роден край, усмивка над България и ком да засияй. Берковица, Берковица, крилете си ми дай. Берковица, Берковица. А, добре. И аз да ми ти казах как правим. Им правим, рисувам точки, слагам с лищата, минават къса там и с махалата и това. Как ще правим за децата ще? Това няма хубава карта, няма това. Е, сега има тия паркове. Момите ги чакаме. Как се казва това место? Кюмура. А що така? Некога, като четири огнища имаше тук, как го това? От нашата мала. Браде Дамо, Гошо Крамджано. Добре. В момента, да. Тук гореха въглища добивах. Колко метра сме? 920. Слънчев рай, слънчев рай. Бистрите хайдушки водопади, легенди тръгват, грейват фак мечти. С песните на Вазов, с радичковите клади, камбаните вековни пак изгряд. Берковица, Берковица, ти мой си роден край, усмивка над България, от ком засияй. Берковица, Берковица, крилете си ми дай. Берковица, Берковица, божествен слънчев рай. Берковица, Берковица, скъп мой си роден край, усмивка над България, от ком да засияй. Берковица, Берковица, крилете си ми дай. Берковица, Берковица, божествен слънчев рай. Супер снимка. Я да ви имаме лешничето тога, къде е? Ама, една поезда. Е, от тук почва мрамор на хвост. Те ние ходиме по мрамор. По 7-8 години. Силото готово беше да съм си годин. Добре, да. И ти е лекила това, или?